Кажи какво? Няма Нека да те кажа. бъде. Защо че ходиш по публиката? Това са ми Ела внучките. тука. Ела тук, бе! Ау! Ударилите! Ударилите! Ударите! Кажи сега! Чакай! Ела тук! Чакай да сме на картечара! Ела тук! Ела тук! Убий ма! Убихте вече! Ела тук! Стреляй за Кажи последно! сега за юначето! Видя ли каква бавна смърт?